И здравей, чулета смързаки, добре дошли в 8-ми мисля епизод на The Long Dark. Продължаваме с нашето експорване. Така, последния път бяхме сигнали до тази радиус и простотия тук. Така ти ги проверихме, ден беше станал, нали? 10 часа от деня остава. Не, за сега всъщност да пинем нещо, тъй като тръгваме на път отново. О, този звук, тази музичка направо я обожавам. Добре, че имаме още доста епизоди, които да снимаме. Сигурно поне още 4 епизода ще снимем на тази игричка. След този, поне още 4. Така че се радвам, перфектно, супер всичко. Окей, тук всичко проверихме мисля, нека да напускаме. И да тръгнем надолу, откъдето всъщност дойдохме и да продължим напред или наляво. Ще видим на къде ще отидем, на където има път. Да експорнем и там и може би това ще бъде последният епизод на... Pleasant Valley картата, ето я тази кула, която миналия път беше прекалено тъмно, за да я заснема. Но тук отвън изглежда много малко това място, обаче вътре е голямо. Не знам как става тази работа. Опа! Някой мъртъв ли имаме тук? Къде е? Някъде долу ли са, бе? О, аз тук мога да погледна картата. О, яко човек, искам да я видя. Искам да я видя. Добре, значи тук е пътя, долу са овошките. А тук долу има някакъв мъртъв. Ходихме там нагоре, стигахме до там. Добре, от там по края, бяхме и от тук покрай тия овошки, бяхме там на оная ферма. После стигахме чак до оная там, точно първо там бяхме. Тук виждаме къщи, в които се държат балите. И общо взето на част там сме я прегледали, можем да отиваме надолу. Аз искам всъщност да мина ето от тук да погледна как е картата пък насам. Там къща ли виждам? Я чакайте. Може би това няма да е последния път епизод на Pleasant Valley. Нека да разгледаме добре. Нека добре да разгледаме как, какво представлява картата. Ала там къща ли е? А не, скала е. Добре, тук е края на картата. Но тук като слизаме надолу ще продължим направо. Да, друг изход мисля, че нямаме. Това не е пътя, нали? Къде ни беше пътя? Откъде слизахме? Тук някъде. Е, сега ще проверим. Откъде слизахме? Омага, бе. Добре, не знам, слизам от някъде. Така. Тома е посоката, е само една и съща, е тук надолу. Аз тук нагоре ли бях тренирал, сам ли бях тренирал, може би това е пътя, не знам, нека да се караме просто по правата. И да продължим с нашето експорване, тук имахме изведнъж лек спайк, не знам защо. Днес не съм толкова мрайон даскал, горе-долу съм весел. Така че вече няма, поне в този епизод няма да чак толкова мрайон коментара, като в миналия. Но все пак, въпреки че беше чак толкова мрайон коментара, имаше гледания, имаше 14 харесвания и 0 нехаресвания. Радвам се за което. Радвам се, че ви харесва поредицата, играта, клиповете, коментара. Така че продължаваме. Продължаваме надолу, тук отзад. Не знам дали мога да се види на камерата как ми бунти печката. И ми е топличко, и ми е хубавичко. И като видя тост от тук на The Long Dark, и ми е топличко, и ми е перфектно. Изобщо нищо общо не правя играта с атмосферата тук вкъщи. Така че нека да видим тук сега в тост от какво ще намерим. Оглеждам се все пак в ония край за някоя къща, тъй като края на карта е чак там. Тук има някакво поле. Да, ние тук дойдохме всъщност, защото го помня е толкова воз, в който е тук някъде щях да се кача нагоре. Та така само изглежда доста по-лесно за преминаване, отколкото в една нощ, дето заспивах, умирах от студ. Та така, да видим сега тук какво ще се получи. За сега тихо и спокойно. Нямаме проблеми. Нямаме музика. О, да, тук сме. Добре, не знаех, че е чак толкова дълъг пътя да се качим до луна кула, обаче окей. Дай, това го катерих и си мислих, че не мога да го изкатера. И то мозг го помна, окей, всичко е на мястото си. Всичко е на мястото. Сега сигурно на слизане ще ни се струва доста по-бързо слизането, отколкото качването. Какъвто облак там е, прилича на разсипа на захар. А тука? Тук имаме ли нещо или... Ми виждам само камъни. Хм.
Не знам, едва ли ще има нещо чак толкова забутано в края на картата, а пък ако има, това са кухи дупки в скалите като пещери, импровизирани пещери, най-много там да има някой мрял труп и две-три неща около него. Аз гледам по-големите места. Както съм казал още в първия епизод на тази игра, аз експорвам картите, но не ги експорвам, разбира се, на максимум, просто по-големите места. По-големите места, защото иначе трябва тази поредица да бъде не от в момента 8, значи не от 15 епизода, ми трябва да бъде от 40. Ай, 30. Опа, там има човек. Опа, забрах, че тук нямаме спейс за скачане. Така че тази поредица в такъв случай няма да е с 15 епизода, а с 30. Която ще караме до... Ясно, не знам кога. Чехте, тук не бях ли? О, тук бях. Да, ето тук спирах специално. Да, пълна го и това езеро. Добре, значи си продължаваме надолу. Аз чуех тук да приспъл, обаче нямаше начин. Ама продължаваме сега, връщаме се още по-надолу. Да видим напред, в наша посока в момента напред, какво се случва. Влъци имаме... Тук свършва гората и картата. Играта ми върви перфектно, за което се радвам. Хипер много топа, вълк някакво полудя. Good. Не. То вълк ще обикаля в кръг, бе. Да не сте му давали нещо на тоя вълк, бе. Сега па пресича. Да не се бъгна тоя вълк, бе. Па почвам да се изморявам. Па почвам да ме студене, обаче па вече слезнах. А, спря се. Обаче па слезнах. Помна ги тия големи преспинати, сме на прав път. Я да видим тук какво има всъщност в ляво. Па чувам гарги, тук пак има някой умрял. Оглеждам се все пак, защото по принцип... Къде сте, бе? Някъде нагоре ще са. Защото по принцип в играта има места като някой е там, както примерно с езерцето. Кой ще го намери? Казете ми, кой ще го намери, ако не са тия гарги там да ти подсказват, че има умрял човек. Както може би тук, където чуваме, обаче аз нищо не виждам. Ще се покачиме тук да огледаме все пак долината, въпреки че огледахме по-високо. Да, ето какво оглеждаме, нищо не оглеждаме. А ето тук се чуех дали ще мога да го изкача първоначално. Тук внимаваме. Добре, всичко е точно. Интересно ми е защо тук е на ниското, снега е син, а тук по изкачването е чисто бял. Не знам. Все пак са направили на места, където да е по-син, за да може да не е толкова еднообразна играта. Нещо ма сърби, но са някой ще ма бие. Не е на добре. Тук което съм, аз забравих да засека време. Нищо, се оправим. Да кажем, че са минали 10 минути. 10 минути, да кажем, че сме минали. Че сам минали, че сме минали, глупости говоря. Така, тук имаме път точно направо и надясно. Значи мисля да тръгнем надясно и после да го закопая насам, да го заобиколя. И ако няма нищо, вече да свърша епизода. Всъщност аз няма да мога да дочакам. Става ми студено. Аз няма да мога да дочакам в този епизод и може би чак в следващия ще приключим Pleasant Valley. Явно това е доста дълга такова, е доста дълга карта. Защото това е 8 епизод. Аз 6, 7, 8, това ми е 3 епизод. Значи в 9-ти 4 епизода ще ми трябва само за една карта, брей. Така, всъщност тук наляво нямаме, аз си мисля, че имаме. Наляво нямаме, тъй че продължаваме чисто направо да видим докъде ще стигнем. Може би ще ме изненада картата и ще стигна до нейния край. Но нищо не е сигурно там, скали ли са това или са сгради, не скали са. Музиката се промени. Да, тук е края на картата, тук е или ще е изхода към следващата карта или... Аха, тук има нещо, имаме нещо. От тук обаче ще завивам наляво. Да преробя, защото аз изникнах всъщност от тая гора. От нея тръгнах и в нея ще приключа. А това е мост, бе, аз мисля, че е къща. Нищо. Се оправим. Ма аз верно търся някоя къща да поспа малко, защото съм изморен. Това там е къща ли е, или е пак същия камък, за който си мисля. А, има някакъв подслон.
А, къща е, къща е, ето. Да, бе, мерси, аз като си паснах по очилата и си размазах малко. О, типичната с Down Dark музика. Много се радвам, че тя не е кой копирайтната. Уй, ме, това си е две къщи, бе. Това е много добре. Rural Crossroads. Добре. Тук има ли нещо в кутийката? Не. Опа, а, добре. Влизаме вътре да видим какво ще се случи. Мога да преспа малко. Влизаме, опа, патрончи. Ние имаме оръжие. Е, това не е кой знае колко малка къща е. Ние имаме кучка храна. Нещо друго, което неоспринт, което не знам за какво го взимам, обаче... Ай, окей. Okay. Още неоспринт, няма да ги взимам. Оглеждам първо по краищата, после в центъра на къщите, топа това празен. Добре, метал, скрап, имаме тук, имаме дърво и тук видях First Aid Kit, Painkiller, за добре. Пречистване на водата, имаме таблетки, ами то това не е нищо, тя е разбита тази къщурка. Няма смисъл от нея. Тия лампи... Нямаме с кого ги щупим, добре. Сега къде излизаме? Някъде около къща трябва да сме пак. Така, ние излизаме всъщност от другата страна на къщата. Добре. То тук няма повече изненади, нали? Някой мазе, примерно. Не. Леко е. А! Тук пиеме водопад. Окей, тук имаме... Това е за вода, сигурно. Нямам никаква представа. Добре, да влезем в тази къща, да видим как. Те са различни по големина. Тук нямаше място обаче къде се спи. Тук дано има място къде се спи. Това е някакво магазинче. Опа. Виждам соди. Охо, грабвам всичко от хладилника, не ме интересува. Тук оборот пари, някакви моля взема или всички са си взели парите? Я да не взимам. Охо, това е било като... Сега по Америка, то това е Канада, това е Канада, Америка, то е един континент. Та е така, край пътните лавки магазинчета, дето при нас сега има само по, това, по бензиностанциите, което е малко тъпо. Опа, намерихме си гранола бар. И да, разбира се, парите аз не мога да изема, дори и да има, дори и да няма, аз нищо не мога да взема. Тук отгоре не имаш ли нещо? Не. Рафтовете са празни. Е, сериозно ли в магазина няма място къде се почина, бе? Нямаме абсолютно никаква, никакво легло. Тъпотия пълна. Пълна ми е било като склад, тук има магазина. Тъпо, много. Топа тук няма нищо. Микроволновата няма нищо. Никой не си е топлил манчите. Антисептик, антибиотик. Добре, тук е нещо друго. Опа, на нашия му страна много тежко. Я да видим какво носим. Дрехи, какво носим от дрехи? Разбира се, пак ще забия на дрехите, не знам, това не са си оправили и оптимизирали играта като хората, така имаме две шапки, поне това видях. Тая е фърна, не ми трябва. Дърва. Вестници. Нещо, което не ми трябва. Което само да ми тежи. Нека да ядем малко, аз мисля да ядем. Ете, това ще изям. Защото дава хипер много калории. Добре, остават ни още калории плюс това. Ще пи на малко содичка. Е, останаха някакви 7 мл. Мерси. Тук ни е малко по-топло, обаче... Някъде се легне. Сериозно ли някъде се легне? Опа, тук... Е, мале... Добре, хора, явно няма какво повече да правим тук. Сихо. Трябва да внимавам сега вече с ходенето. Стичането, със всичко. Че може да се създадем проблемчета. Така. То друго тук нямаме, то край пътно магазинче. Опа, там ме среща, ма топа изгоряло. Това умрява Елена. Щом се движат, значи Елена умрява. Ако не се движат, значи човек умрява. Добре, тук имаме такова. Оглеждам се все пак по онзи бряг да има нещо. Защото тук е края на картата. А той ни без това завиваме на там. О, тук имаме къщурка, добре. Тук вече ще трябва да може да се спи. Нали? Чайте пак да не се натискам много да бягам. Тук може... А, не. Мисля, че може да се пресече реката. Там среща е камък. Тук имаме разбити къщи, има...
В някой мазе дали ще можем да влезем, защото по принцип около тия къщи има мазета. Да видим, то тук е ясно, че в тази къща не мога влезна, но явно и мазе няма. Тая мога ли да влезна в някой мазе? Как сме с... Изморени сме, изморени сме. Добре, и там няма мазе, отивам в отсреща в уния двете. Тук има и кола, имаме и двор, значи би трябвало в тази къща да може да се спи. Първо ще... Добре, какви сте звуци? Първо ще долу в ета барака. Тук даже тук са живяли хора. Имаме люлки, петрушки. Crossroad House. А то това е същото, като това изглежда абсолютно същото. Нашия почва да въздиша, това не е на добре, взимам си тук. Опа, какво виждам тук? Някакви скрап металче. Опа. Аз тук на момент видях повече неща, отколкото по принцип щях да видя. Пак скрап метал, пластмасов контейнер. Вода! Не е зле, да си имаме вода. Така, с друго по тия шкафове не виждам. Тук имаме дреха. Тия дрехи накрая ще ги хвърля, защото... Аз за кого ги взимам всъщност, чаках толкова много. Не знам, аз сега вътре в къща ще ги оставя в другата къща. Само да видим какво можем да направим. Тръгваме по завоя, завиваме нататък, да видим там какво можем да направим. Е, в тази къща сега влизам. Искам да се почина, да поспа малко. Обаче първо, преди това ще влезна в колата. Имаме шапка вътре, добре, първо ще... После ще вляза при шапката. Луд мачес, тук имаме нещо в шапката. Кръгло нула. Добре, искам да видя тази шапка отзад, коя от всичките ще ми... Най-добре, подхожда най-добре. Коя ще ми върши най-добра работа. Така, влизаме в къщурката, която е затрупана под 3 метра преспи. Уау, тя е готина къщурка. Crossroad House. Те от нови дестинации на всеки сантиметър ми дава тук. Сода някаква, от мечес. Кабинет. Какво имаме в това шкафче? Нищо. Знаех си. No feeling да... The... Ей, плазма са си имали тия хора тук, бе. Нещо по-така. Да има бенч. Освен трошени сигурно няма да има. Какво друго да правя върху него? О, има ли го? Супер! Улекна ми. Печката се бунти здраво отзад. На мен ми е кеф. Съмит сода. Аз като гледам, може и тук да привърша епизода. Ще видим къде ще се случат нещата, защото следващия сейф може да ми е на километри от тук. Па ще направим и още един епизод на това, като трябва на Pleasant Valley. Така ще е. Тук ще привърша този епизод. Само да проверя всичко как е, как вършим работите. Намерихме някои нови дестинации, това е важното, не сме валат за този епизод. Нищо. В тия шкафове, толча, кухня, как па нема нищо, бе. Кенъл панър, вече не ми трябва, аз имам. Но там виждам антисептик, мисля. Да, аз ги познавам само от километри, бе. А, удме, че си не е зле. Ето какво имаме. Така бавно претърсваме, ще има нещо, аз си знаех. Добре. Имаме ядене, имаме гмуцане, имаме пуцане, това е врата за навънка, не мерси, опа! Опа, фенерче, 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 ще махнем един, защото да не ни тежат. Добре, то си личи, че вътре има консерви, ама нашия... Добре, чайте да видим, тези дрехи ще ги махнем. Махнем всичките. Кво имаме тук, което не ми трябва? Добре, то го дропвам. Много, много неща имам. Малко биф джерки да хапнем. Не, че ми помогне много. Много ядах, няма що. Имам още от милитарито и пиене имам, яден имам, какво носа от шапката. Дропвам едната, дропвам другата, да му лекне на нашия, аз носа 35 кила. Радиото, няма смисъл какво го пускам. Иначе тия хора са живели хубаво тука. Ехей, кеневчето, то тук е спал само... То тук е имал само един човек, ами тогава защо е имало люлки? Добре, имаме някакво яки, което... Доколко ще ни свърши работа, сега ще проверим. Тук имаме нещо. Ръкавици. Нещо по-долу. Опа, горил за лампата. Това после ще го гледам. Тук какво имаме? Не бе, не искам това. Махни се, бе. Още двънен чорапи, перфектно. Е, сега ще ги проверим. Аз тук сега ще фърля всичките яките, които не ми трябват. Това е проверено. Тук па и дрехи няма.
Скрап метал. Кой си държи скрап метал в ъгъла на къщата? Опа. Опа. Бендич. Не знам, ма ще остава половините неща, които взех сигурно. Пейнкилърс. Кабинет, да проверим и това шкафче. Добре, нещо в банята, да няма някой като се е кепал. Не. Добре, сега да видим какво ни трябва от дрехи, не дрехи, фастуци, мастуци. Така имаме ръкавици, които се ползват тия, които имаме. Не. Имам абсолютно същото яки, а. Един и същи кондишнинг. Едни и същи килограми. Те са ма копирали, ей. Е, това не ми върши работа. И това не ми върши работа. Добре, освободих се от дрехи. Сега трябва да намеря, примерно, в ето шкаф да оставя някои неща, които не ми трябва. То съдържа 5 кг. Обира 5 кг. Тези нека си от тези вестници. Ай, това ще го пренеса. Това ще го пренеса. Това ще го пренеса. Просто съм отървам от нещата, които не ми трябват. Прекалено много гориво за лампата. Какво пренесаха? Линия. Не ми трябва. Добре, прекалено много гориво за лампата. Sewing kit в един повече имам. Имам прекалено много кибритени клечки. Нека да ги махнем. Така. От яденето. Имаме много ядене. Верно си. Махам това, което не ми трябва. Всичко с хубав кондишнинг заминава веднага. Ще ям само бокуци. Или по-скоро, я да махна бокуците. Е, така всички бокуци ще са махнат. Така. Чайчета не ми трябват. Мирите ли грейдите, че седи, защото то храни много. Тие прасковки няма да едем, ае. Без прасковки ще се разминам. Пиенето и него ще няма да се списта. То път това не може да маха повече. Добре, сторим в това. Яденето. Продължавам с махането. Чайчета не ми трябват. Кафе е това всъщност. Добре, махнахме някои неща. От тук имаме прекалено много антисептик. Прекалено много пенкилъри. Тук имаме, може би, половините ще ги махна. Таблетки за пречистване на вода, не мерси. Тези пенкилърчета ще ги преместя всичките. То тия антисептици също са по-добри, ще махна и тия, които са с лошо качество. И мисля, че вече сме доста по-добре оборудвани. Сега ще му турим един сън за... То всъщност 5 часа стават от дневна светлина, нека да му турим 12 часа. Да си починем. И след това вече приключваме епизода, стига толкова, да, стига толкова за този епизод. Добре, остават 6 часа от деня, това хора ще бъде за този 8 епизод на The Long Dark. Дано ви е харесал, стигнахме от телевизионната кула, предишния сейф, до тук на този сейф. В следващия епизод вече със сигурност ще приключим Pleasant Valley. И нататък вече продължаваме с последните две карти. И вече ще търсим нова поредица за нататък. Това ще бъде от мен, да не харесва епизода и ще се видим доскоро. Чао!